Младежка инициатива на Сдружение Музей по история на медицината увлече студенти по медицина от Варненски медицински университет в изследователски проучвания на древни лечителски практики и връзката им с здравни и социални теми от нашето съвремие. Студентите помагаха в проучвания на свои преподаватели и взеха участие в създаването на 5 обучителни видеоклипа. На принципа връзници обучават връзници, те проведоха беседи със свои студенти по 7 теми. Ранно детско развитие, древни артефакти със съвременен прочит, здравеносни религиозни култове и лечителски практики в земите на древен Одесос, древната и традиционна медицина в модерното обществено здравеопазване, древни лечителски практики, предшественици на здравен и хигиенен контрол във Варна. Обществеността в борбата за по-добро здраве, здравно-съвещателни станции, културен феномен в град Варна и приноси на варненски лекари в областта на морелечението. С тази инициатива, подкрепена финансово от Община Варна, Музеят по медицина представи своята колекция по достъпен и увлекателен начин за младежите в нашия град. Лечителското изкуство в днешно време съпътства човечеството от дълбока древност, географското разположение, климатичните условия и големите морски заливи благоприятстват корабоплаването, търговията и земеделието в нашите земи. Тези фактори се срещат на Понтос и Ксейнос, гостоприемно море, днешно Черно море, където през втората половина на 6 век преселниците на град Милет са основали град Одесос, днешна Варна. Град Одесос е съществувал близо 10 века. Той е бил важен културен, исторически и религиозен център. Неговото население е поддържало активни исторически и културни центрове с различни градове по Черноморието и в Средиземноморския свят. В Тракия се внасяли различни важни златни накити, вино и други неща. В лечителското изкуство древните гърци и траки са стигнали до общи методи на лечение. Те са привърженици на принципа, че когато тялото страда, трябва да се лекува и душата. Гърците се занимавали както с философия, така и с математика, затова те смятат, че медицината е смесица между философия, история и медицинско познание. Същевременно сред раките е познанието на различни ефект на множество билки, които се използват и в днешно време в народната медицина и съвременната фармация. Природен дар, който е познат сред траките, са множеството минерални извори, които имат лечебно действие и се използват при различни заболявания. Тези познания и опити на траките се възприемат от древните гърци и се прилагат от тях, както и по-късно от римляните по наши земи. В Одесос е открита надгробната плоча на обичаният от всички архиатър, жрец и гимназиарх Акслепиад и неговата жена. Този паметник ни дава информация за наличието по време на римската епоха на организирана лекарска практика. Римляните са използвали водите около Одесос за построяването на бански комплекс Термите през 2 век. Този комплекс е предоставил на своите посетители различни възможности за прекарване на свободното време. Също така, той е използван за модерно за времето си лечение на нуждаещите се болни. Към него се включвали също така частите на Акслепи и Хигея, които са в близост до Термите. От римската епоха са първите открити чрез археологически разкопки, медицински инструменти и пособия. Наред с основните медицински инструменти са били откривани и редица специализирани такива, което е свидетелство за стандартизацията на медицинския инструментариум през римската епоха. Всички тези материали ни показват основните видове манипулации и операции, които са се извършвали през това време, а именно обработката на гнойни, порезни, прободни рани, също така различни видове ортопедични и травматични манипулации, операции на глава, шия и редица други. Лекарите, които са практикували през това време, са използвали вендузи, различни видове стъкленици, в които са съхранявали произведените от тях лекарски медикаменти. Откритите
по време на археологически разкопки в некрополите на Одесус медицински инструменти и фармацевтични пособия, свидетелстват за развитието на медицинската практика в античността и с едно огромно богатство за изучаването на древните практики в съвременната медицина. От своя страна древните и традиционни практики са част от съвременната европейска концепция за комплементарна и алтернативна медицина КАМ. Отделните КАМ методи са представени чрез експонати в обществената колекция на история на медицината на територията на Българското Черноморско крайбрежие към Медицинския университет Варна. Сред божествата, почитани в Одеса с Отелинския пантеон, свързани с медицината, се нареждат Аполон, неговия син Асклепий, бог лечител, и неговата дъщеря Хигия, богиня на чистотата и здравето. Един от най-ранните храмове, открити в областта, принадлежи именно на бог Аполон. През елинистическата епоха, поради нарастващото тракийско население, тракийски култове навлизат в масова почет. Такива са култовете към тракийския конник Херус, Нереидите и бог Дързавас. Тракийският конник е събирателен образ на живота след смъртта. Траките вярвали, че мъртвите могат да повлияват на живите. Нереидите са покровителки на родилките и на новозараждащия се живот и на водите. Бог Дързавас първоначално е отъждествяван с плодородието и водите. По-късно той се комбинира с представата на преселилите се гърци за великия бог или общ бог. Важна роля в живота на гражданите на античен Одесус вземали спортните игри и състезания. Младежите участвали в тях в гимназионите под патронажа на Херакъл и на Хермес. По този начин те реализирали гръцкия идеал за здрав дух в здраво тяло. След началото на първи век след Христа, Одесус попада под римско владение. В римската епоха медицината се отделя от религиозната практика и се превръща в професия. По този начин тя става по-рационална и позволява натрупването на писмени сведения. Това позволява създаването на първите научни трудове, свързани с медицината. Видни представители на медицинското съсловие от тази епоха са Клавдий Гален, Страбон и Лак и Арете от Кападокия. Техните трудове оставят влиянието си върху медицината и са считани за основен източник за информация в идните 9 века след създаването им.